Здравейте! Това е букета, с който спечелих награда от Пресиоза Орнела в конкурса през месец април, Деня на майката. Бях един от 4-мата избрани щастливци да получат 1 кг маниста. Много е приятно чувството, когато виждаш, че са оценили твоя труд. И най-приятно е, когато се получава и самата награда, т.е. пристига колета. След малко ще ви покажа и самите маниста. Пожелавам на всички да изпитат това щастие и да победят в някой конкурс със свое произведение и да се радват на спечелената награда.